Здравейте хора, днеска сме в автобус 22 ТМ и се движим в момента по Пиротска. Днес ще говори само с теб. Да. Тая линия е временна, докато се прави ремонта на улица Веслец при Младежкия театър на 22 трамвая и 20-ката. И те временно ходят до паметника Васил Левски. Този автобус се движи от Константин Величков, където тръгнахме, до паметника Васил Левски. Като реално има и трамвай 22А, който сигурно вече сте видели. Но не виждам логика при положение, че трамвай 22А се движи от Красна поляна до централна автогара, централна гара по-точно. Защото автобус трябва да се движи по Пиротска, а не примерно от автогарата или от гарата до паметника Васил Левски, примерно. Тук трасето не е чак толкова старо, но не е в най-добро състояние. Не е в отлично, но е в добро състояние по-точно. Интересно, че са само манове. Няма стари автобуси по тази линия, което е похвално. Поне от към това център за градска мобилност са се справили. И сега ще се тутрим по тия павета до Ботев. Опа. О, гледай са. Данелите по Екзарх Йосиф с автобус. Не се усещат зле. Значи това функция е от кемпинга да ти знаем как Да, може да имаш локация. това вече ми трябва да кажа. Това са единствените качествени панели в София. Да, това са от Будапешта технология. Ето вече сме на централни, така ли? Където завиваме, защото там е ремонта. И тук също не сте виждали автобус да се движи. Вече сме на Ларгото.
И общо взето, тук продължаваме по Тундуков до паметника Левски, където няма да снимаме. Да, общо взето това е от тук за сега. И здравейте отново от мястото на ремонта. Това не е ремонт, не е ремонт, точно само трамвайно трасе, но предполагам, че ще го ремонтират и него, но се ремонтират тръбите, които са точно по трамвайното трасе. Сега ще видим точно какво правим. Дълбок изход, изкуп. Ето изход към тръбите. Ага, да. Смърди на канал. Мирише доста, да, неприятно. Сега ще видим и нататък какво е. Това трасе е ремонтирано някъде 95-та, може би. Не, мисля, че да, 95. А тук всъщност това го подмениха преди известно време. Тази крива. Така че тази е нова. Това е кратко видео, защото самият ремонт е кратък. Абе, може и да го обединя с другото видео. Май вероятно няма. Самата улица е улица Искър. Да, тук е улица Искър. Интересно ми е дали от там, където също се прави ремонт, до тази крива, дето ви показах, също няма да се ремонтира. Може би. Да, тук е. Без това няма движение тук. Замяна на трамвай 22, който мисля, че до 7 август или 8 август ще е ходил от автостанция Изток до паметника на Васил Левски. Той е 20-ката също. И 20-ката, но са пуснати заместващи автобуси и трамвай, нали само са 20. Добре, тук изглежда, че подменят на място на това кръстовище. Което според мен означава, че може от кръстовката с халите до там, където бяхме, всичкото това да се подмени, което може да пък да е свързано с доставката на 18-те нови трамвая за 1435. Аз получетох, че тази доставка ще бъде обявен конкурс 2027 година. Аз пък четох, че вече има осигурено финансиране и има 3 подадени оферти, при които Шкода е спечелила. Така че според мен до една година и нещо би трябвало да дойдат тези трамваи. Наистина. И общо взето това е от тук. Ами преди да дойдат, трябва да си отделят една седмица, за да подменят някои релси на подсказка. Да. Това също. И в Гео Милев. Но до тогава има време и ще се видим в следващото видео.